Кратък репортаж само за директна руслова дълбочинна проба. Сами виждате, при добре направена постановка и разчет на дебита на водата, ако реката е достатъчно слаба, може да се изпомпа директно. А ето и да видите дебита на реката, симбачето. Има някакви струхвания от време на време, ама това е положението.